оператора. В днешното видео ще скачаме за планетка пак и оператора е Павлос. Аз съм оператора. Сега с Девет от синетката ще скачаме. Ето Гран и тия другите работи. Вот, направим. Сега има време. Браво! Така че също имаме диагностики електрик и да, сега ще разкачаме 2 бутилки, така че да започваме. Браво е! Защото сега ще скачам. Браво е! Ще тропна това там. Сега се върхме на нови рампи, скачаме този клон, така че започваме. Браво е! Ще скачаме и бутилка и клон. Браво е! Предвидите си те уреди, сега ще скачаме. И аз тренирам и ще скачаме да и тия дропчета. Хора, това упражнение е за двамата и тренираме в едно и също време. Малко упражнение да правим, после ще скачаме. Браво е! Сега ще гледам. Сега ще скачаме и ще правим трикове, така че да започваме. Браво е! О! О! Браво е! Wow.
знам, аз трябва да се тръгвам, защото много съм изморен и трябва да се видя майка ми. Запълна лайфа, за 4